Така. Здравейте. Малко ми пече, но ме мързи да се премеся, тъй като вече се настаних. Така че надявам се светлината да е добра и за вас. Здравейте. Аз съм Стефи. И да, не съм снимала от седмица и нещо. Затова реших днес да седна, да си поговорим и да ви кажа как карахме празниците и като цяло последните няколко дни, в които нищо не съм качвала. Взела съм си и лаптопа с мен, за да разгледаме някои снимки заедно. Снимките от коледната фотосесия излязоха още на 20 декември. Сега ще ви покажа малка част от тях и получиха се, между другото, много яки снимки. Наистина ще остане един много хубав спомен. Много съм доволна и от самата фотографка. Тя е, може би, най-добрата в нашия град. И да, мисля, че се получиха много, много яки снимки. Останалите снимки съм качила в Instagram профила си. Ако някой не ме следва, ще се радвам да го направи и да ме последва. 21-ви, общо след не помня вече какво правих, но преминавам към 22-ри ден, преди рождения ден на Ванеса. Вече аз леко напрегната, изнервена, ще се получи ли всичко, ще съм готова ли на време с нещата. Така, идва 22-ри, нищо не правих до обяд, или поне нямам спомен за нещо конкретно. Помня, че бяхме при моите родители и малката заспа на обяд. Аз исках на обяда и направя фотосесия преди да заспи, докато още е хубава светлината. И да, аз много пъти съм казала, че ми е като традициика всеки път имам си професионален апарат и с него винаги правя снимки на всяка нейна месечинка. И този път бях решила по същия начин, но тя заспа на обяд. Тогава точно реши да спи около 3 часа. Аз си бях направила декора още от преди това. Към 4:30, ако не се лъжа, започвам някъде да и правя снимките. Сега също ще покажа малка част от тази импровизирана фотосесия. Както се вижда от снимките, светлината не е напълно добра. Но да, това успях да направя. И точно в този момент, когато направих 60-70 снимки някъде, фотоапарата ми реши да умре. След кратка пауза, защото отново нямах памет на телефона, добре, че се взех лаптопа с мен, за да прехвърля някои файлове. Така, видях от предния клип докъде съм стигнала. Даже виждам колко драматично се е получило, когато казвам, че апаратът ми е умрял и от стрелбището се чува шум. Извинявам се, между другото, за този шум. Точно тук, до самата гора, се намира и стрелбището и затова се чува този шум. Стигнах до там, че професионалният ми апарат се развали. Продължих останалите снимки с телефона. Като направих фотосесията към 4:30-5, бързах да се прибирам към къщи, защото бях решила за рождения ден на Ванеса да направя всичко аз. Тоест, трябваше да направя муфини, трябваше да направя кейк-попсове. Трябваше да сутринта да стана рано-рано, за да отида да направя украсата. Една моя приятелка, добре, че беше тя, да дойде да ми помогне с украсата. Общо взето се бях захванала с всичко и доста напрежение имаше. Прибрахме се вечерта на 22-ри от моите родители и започнах да се... И вкъщи започнах да се занимавам, плюс това трябваше и да се изкъпя. И започнах да се занимавам първо с мафините. Те не бяха кой знае какво, ще сложа някаква снимка. Мафините не бяха нищо особено, бях ги взела от Lidl, от американската седмица, с готова смес. Просто разбърках с миксера, прибавих там каквото трябва да се прибави. Така че мафините не бяха голяма философия, станаха бързо, станаха вкусни. Но тези кейк-попсови мали хора просто... Като направих мафините, влязах да се изкъпя, храних малката, също изкъпах я, оправих я, абсолютно всичко. И вече след като всички бяхме готови, аз започнах в 12 вечерта, 12 без 10, да правя кейк-попсовете. Ще оставя снимка и сега на тях, между другото, те се получиха наистина уникално. Те се получиха толкова вкусни и красиви, че сигурно с тях обрах всички комплименти от
от гостите. Наистина много хора ми направиха комплименти за тях, че не само са красиви на външен вид, но са и много вкусни. Не снимам как ги правя, защото бях решила, че не ми се снима точно в този момент, точно в този ден, тъй като бях и напрегната. Беше и 12 вечерта, всички около мен спът. Приключих с тези кейк попсове в 2 без 10. 2 часа ми трябваше. То по-скоро аз бях направила по-рано сместа. Бях ги сложила в фризера и чак след това, по-скоро 2 часа ме забави самата декорация върху тези кейк попчета. Значи 2 часа само за декорация. Представете си, имате отделно да направите и самата смес и така нататък. Общо ето ще оставя рецептата, тъй като съм доста доволна. Бих ги направила пак и на вас ви препоръчвам, ако имате някакъв повод и дори да нямате, наистина са много интересни и вкусни. И така да е 2 часа, успешно приключих с нещата и в 2:30 си легнах. Като в 7:30 трябваше да стана, защото в 9 часа си бяхме оговорили да отидем в самия ресторант, за да направим окраста. Аз след 5 часа спане бих казала, че горе-долу добре се чувствах. Не бях изморена и да ми се спи. Отидахме в ресторанта на другия ден. Аз напрегната, боже, дали ще сварим на време, защото след това съм на грим. След грима пък трябва да отида при моите родители там, пък да оправя майка ми прическа грим. И изобщо беше си просто един малък хаос, но ми се искаше да снимам през цялото време. Просто е така да ви взема с мен. Но не си пипнах телефона целия ден. Наистина нямам нито една снимка на себе си, с костюма, с нищо. Не съм снимала абсолютно нищо с моя телефон. Да, отидахме сутринта в 9 часа. Моята приятелка, добре, че и друг път е правила подобни украси, и каза ми да не се притеснявам, че всичко ще стане бързо. Аз отново супер напрегната. Сега ще ви сложа снимка да видите самата украса. Всъщност много се притеснявах как ще се получи, защото никога до сега не бях правила. Но мисля, че украсата си получи много добре. Трябваше украсата да бъде бохо стил. Единствено цилиндрите и тази 3D единица бях ги взела под наем, тъй като нямах време да правя и тези неща. Металната арка бях взела от една моя приятелка. Чаршафа си е мой. Трите кубове, на които пише One, си ги бях купила от AliExpress, заедно с балоните, с зелените листа, с надписа Happy Birthday и всичко. И мога да кажа, че съм много доволна от тях. И също така върху мъфините, тези закачени топерчета също са от AliExpress. Сега, защото видях на снимката. И общо взето да, бяхме на време готови с украсата. Хареса ми как се получи. И след това се запътих веднага при моята приятелка да ми направи грим. Тя е професионален гримьор. След грима отидах веднага вкъщи. Оправих и мама на бързо коса, косата, грима. И да, бяхме готови. Общо взето целият ми ден беше запълнен с някакви неща. Не съм имала дори за малко почивка. И само да кажа, че освен че в 5 часа беше рожден ден в ресторанта, в 3:30 ние кръщавахме същия ден и Ванеса, така че в 3:30 беше кръщенето. Взето да, може да се представите какви подготовки и колко натоварено е било. Сега ще ви пусна един видеоклип, единственият, който една приятелка ми прати и всъщност имам в телефона си. Този клип, както виждате, фотографката прави няколко снимки и да, нямам търпение да излязат между другото снимките, за да ги видя. На рождения ден, както ще видите и от самия клип, заложих на панталон и сако. Така бях решила, че искам да бъда с нещо по-различно от рокля, тъй като почти винаги на такива събития, нали, слагам рокля. Въпреки че аз само на събития и то пак много рядко обличам рокля. Съм си по-спортна натура, така че обичам да се обличам удобно и с спортни дрехи, но тук заложих на костюм. Нещо много-много различно от мен. Заложих и на синьо, което е също много различно, но мисля, че аутфита се получи добре. И така, купона продължи до 5 часа сутринта. Беше много готино. Наистина много готино. Си изкарахме и на следващия ден, 24-ти, сега виждам, че и съм снимала малко клипче от 24-ти. Преди да пусна клипа, ще ви кажа, че не бяхме
не бяхме купили никакви подаръци на нашите родители, а пък на 24-ти винаги на бъдни вечер ходим първо в при моите родители, после при родителите на Галин, така че нищо не бяхме им вземали, затова се разбрахме, че малко преди да отидем в тях, вече беше след обед и се втурнахме към Бургас да пазарим разни подаръчета. Даже мисля, че в това видео обяснявам това. Вече не съм сигурна къде и какво говоря. Опаковахме набързо подаръчета и след това отидахме да посетим нашите родители. Изкарахме си празниците хубаво. Бях и съм много благодарна, че бяхме всички заедно. Това е най-важното за мен. Винаги си пожелавам здраве и нищо друго. Днес е 24-ти. И сега ще отидем с Галин да накупим няколко подаръчета за нашите семейства. И вечерта отиваме при едните баба и дядо и при другите. В момента дойдохме да налея малко масло, ако не се лъжа на колата. И отиваме, ще видим, предполагам, до Пепко или не знам, още не сме решили. Не съм снимала от няколко дни, просто бях в малко еуфория покрай рождения ден на Ванеса. Той беше вчера на 23-ти, беше уникално, но по-нататък ще разкажа, тъй като сега тръгваме. Пак спи, Мазия. Само спи. Ми ще ги закарам. Чай, че тая кутия много лошо я опаковах. Кутия номер 2. Едно такова ще кажеш, че не лепни това хартиеното. Много грозно става. Галини, киксото свърши, имаше друго. Ох, тая котка как ме стресна. Мазньо. Да бе, знаеш как скочи тук. Галинка, ми не мога да го отлепя човек, то не става. То е развален това чиксо. Много са яки. Ей, мазньо. Душичко. А, не. И междувременно малката реши и да започне да прави по-смело крачки, така че тези дни, утре 31-ви, най-вероятно няма да е утре, но след нова година мисля да направя питка. Така, мисля да приключвам с това видео, утре 31-ви, така че пожелавам едно весело и щуро посрещане на новата година. Не знам дали съм пропуснала да ви кажа нещо, надявам се не. Пожелавам ви да бъдете здрави, щастливи, усмихнати и ще се видим до година отново. Чао! Отново забравих най-важното. Боже, супер замаяна съм и нищо не помня. Не знам вие дали сте, дали то за какво да сте така, но да, отскоро ми се случва това. Всеки път забравям някакви неща, които трябва да взема или да кажа на някой нещо. Както и да е. Така, вече се тръгнах от тази горичка, но спрях колата, за да ви го кажа това. Тъй като няколко пъти повтарях, че ще има giveaway. Ще ми се даже и преди нова година да си пратя нещата, но няма да се получи така, както искам явно. Но въпреки това ще покажа сега нещата.
Нищо, кой знае какво. Това са неща, които аз са от календара на Essence, от на Yankee Candle свещите и календара на Balea. Просто това са неща, които отделих за някой от вас. Искам да направя този giveaway в знак на благодарност за това, че гледате видеята ми и ме подкрепяте. За мен това е най-важното. Наистина, благодаря ви. Правилата за участие са прости. Аз ще ги изпиша отдолу, ще ги кажа и тук. Единственото, което трябва да направите е да сте абонирани за канала, да коментирате това видео и да го харесате. Това са единствените неща. Се радвам да участвате в тази малка игра. Ако се сеча нещо друго по пътя, ще спра колата и ще снимам отново, но да се надяваме, че повече няма нищо, което да съм забравила и съм ви казала всичко.